И здраво гледате, аз съм Бързака и ако сте гледали клиповете ми от последната седмица, сте разбрали, че това са записани клипове от по-рано и именно през същата седмица аз не бях в България, а именно бях в Естония. И сега ще направя нещо, което видях от господин NoThanks, който е вълва между другото за това, което прави, а именно ще направя ревю на естонски храни. Между другото, абсолютно същите храни съм ги купил и за него и в момента очаквам, не знам, той да ми отговори, за да мога да му ги пратя. Писал съм му, за да може и той да направи ревю и да опита естонски храни, защото много ме радва господин NoThanks, той ми е идол. Та така, време е да започваме да опитаме малко естонски работи. Между другото, им беше малко трудно да ги разпределям в куфарите, защото направо всичко са препълни, но са ги в чанти. И с какво да започнем? Имаме сладко тук, пред имаме разни стафиди, имаме пак някакви такива работи, имаме неща за пиене, солени работи. Добре, значи да почнем и да предуваме нещо сладко-солено. Добре, значи да почнем с нещо по-тежко сладко, например. Момент, айде, ще почнем с това, което е... Нямам никаква представа как се произнася, но ето го как изглежда. Момент, че то трябва да е така да се вижда. Между другото, не знам колко добре се вижда. Извинявам се, че светлината не е много добра, качеството не е много добро, нито на звука, нито на камерата, обаче това разполагаме. Между другото, тук повечето сладки неща са марка Калет, защото в Естония си падат много по тази марка, не знам защо. По принцип това ми казаха, че е много вкусно, я да го питаме. Не е лошо. Да. Значи, опа, малко разломихме. Отгоре има шоколад, а отвътре топа от светлината отсреща не може да фокусира. Не знам какво е отвътре. Някакво странно е, не съм опитвал такова до сега. В България може би има някакви подобни, но не е баш точно същото. Но хубаво е, не е лошо. Аз сега ми е ясно защо си го купуваха толкова другите им приятели. А така, сега към какво да преминем? Айде още нещо сладко, например е това. Аннеке или нещо такова, и то е на марка Калев. Е така. Я да видим всъщност какво представлява. Вкусно ли е, не е ли? О, това е някакво шоколадче. Това е чист шоколад. О, да. Това е някакво чисто шоколадово. Я да го опитаме. Вътре няма нищо. Чист шоколад. Не е лошо. Типичен шоколад. Не е нещо, кое знае какво. Може би тук в България съм опитвал такива, но не мога да се сетя. Но е готино такова шоколадче. Не е с типичен тежък вкус, има някакъв такъв много лек вкус, няма никакъв пълнеж. Готино е. Харесва ми, добре. Така, сега да опитаме нещо солено. Примерно, е тия ядки, които не мога да ги произнеса. Нещо такова. Нямам абсолютно никаква представа как се произнасят тия естонски имена на тия храни. Като цяло в Естония е, между другото, съм си сложил 2 гривни на Естония, то пък като ще ги видите, ама се тая, защото не мога да си скрива ръката толкова. Не знам, като цяло в Естония е някакъв такъв много бъркан език, нищо не ми се разбира. Тук се отваря, аре, правим го директно от българската им работа. Аре, бе. Оп, добре. Отвори се. Я да опитаме тия ядки на какво представляват. Типична ядка. И на вкус е типична ядка. Да. Типични фасъчета. Но са хубави. Имат някакво леко вкусяване, но не мога да разбера с какво. Да, леко са усолени. Добре, не са лоши, даже са си много хубави. Ядките ми харесват.
Но до тук не сме опитали нещо, което е, да кажем, по-различно от храните, които тук ядем в България. Така, сега, примерно, да отворим нещо за пиене. Имаме две. Той ми беше много трудно, като бях в Естония, че освен алкохол, някакви по-такива напитки нямат за пиене, техни лични. Обаче алкохол не ми даваха в магазините, защото нямам навършени 18, там са много строги относно това. И добре, примерно да отворим ете това, Саре. Някаква капучино напитка. Саре. Ами, ще опитаме тази Саре. О, да, това си е чисто капучино. Да, много е хубаво. Много добро капучино. Добре, добре. Имаме си естонско капучино. Така, сега с какво продължаваме? Така да сменим малко. Освен пак с нещо сладко, то... Айде пък, чайте, ще опитам. Да, айде ще опитаме е това. Е това, което пак е на марка Карев. Майус Пала, нещо такова. Някакви шоколадени кръкчета, бомбончета, ясно много какво е това. Всичките имена там на каквото и да са някакви такива смачкани. Между другото, в Естония е по-вероятно да чуете и да видите нещо на руски език, отколкото на естонски, защото заради това, че Естония била под съветско влияние известни години, руски език много се е наложил. Пистия шоколадови яйчица, бе. Приличат на маслинки, между другото. Я да опитам. Да видя какво има вътре. А! Това е интересно. Значи, вътре под шоколада е някакъв зелен пълнеж и вътре лешник в центъра. Това е добро. Това е добро, обаче забелязах, че в Естония сладките неща много са тежки. Освен е това, което опитахме току-що, а преди малко да е Янки. Това не е толкова тежко, но повечето сладки неща са им много тежки. И то не знам, защо по принцип там в Естония едат постоянно, аз ви казвам. Бях там, буквално на ден едат сигурно по 5-6 пъти, е така от ресторант на ресторант. Или вкъщи, или на училище. Ами добре, сега с какво да продължим? Примерно тия ядки. Това са някакви смесени. Имаме пъстъци, имаме някакви банани сушени, бадеми, някакви, аз не знам, ушап. Да видим, бадемчета. Ето. Как изглежда пакета, нищо особено, всякакви ядки. Всичко е хрупкаво. Да, типични ядки. Ядки, стафиди. Да. Не е нещо, кой знае колко различно. То също сега трябваше да го отворя от обратната страна, защото каре. Голяма работа. Добре, не останаха много неща, да ги подгъстим малко така. Оп, оп, оп. Така, значи имаме шоколад и още едно сладко, два чипса, едни бисквити, солети и нещо за пиене. Добре, дайте примерно, да знам, дайте да отворим един чипс. Ето Вигур. Някакъв Вигур. Нямам никаква представа какво е това. Само че виждам, че е с кашкавал и с лук. Добре. О, добре, че не са с мачкали фрайници, защото като ги пренасях от Естония, тъй като имахме два полета, т.е. имахме прехвърляне и се опасях да не бъдат пречупени, защото ги носих в чипсовете фрайницата, 4 чипса.
този и този. За мен и още по една бройка за No Thanks. И просто се надявам да не са се прикършили вътре в, в това самата чанта. Но много се странни между другото. Това не е някакъв чипстопа, като ще се разбере на камерата. Той е някакво... Някакво идея, да знам. Странно е. Ммм, това е добро! Това е добро! Ммм! Това е много добро, бе! О, да! Това мога да го ям цял ден. Ммм, много е добро. Е, е почти пълно, в смисъл. Ето до тук е пълен чипса, отгоре е въздух. Ако си направите сметката. Това не е като лейс, само въздух. Това е много добро, наистина. Ммм. Заслужаваш си да си го купа. Това е, че в Естония имат повече сладки неща. Обича да ядат сладко, не е толкова солено. На това беше много трудно, буквално сигурно 20 минути съм седял на един щанд за чипсове в магазина и се чудах, гледам постоянно всеки чипс отзад, дали от Естония, не е от Естония. И само тия двата бяха от Естония, аз ако можеш ще да взема и още един примерно, ама така се случиха нещата. Добре, да пробваме едни бисквити освен. Тия бисквити деца, Messy Cup, Dops, не знам, прилича нещо на Орео прилича. Не знам какво е. Айде, ще го отворим. Нека да опитаме за какво става въпрос. Оп. Да, изглеждат като те па малко са се посмачкали в багажа. Нищо. Много неща мъкнах, куфарите ги подмятаха. И се притеснях само... Е, добре бе, само първата се е отчупила леко. Я да опитам. Ммм. Това е странно. Вижте как изглежда. Точно като бисквит Орео, само че кафяв по-неж. Това е странно, може и да съм опитвал нещо подобно в България, обаче не под такава форма. Не знам, това е хубаво, не е лошо. Става за, именно както те показват на картинката, да се потапя в мляко. Много е добро. Добре, добре, харесва ми. До тук не е имало храна, която да не ми хареса от тия. Обаче е тази направо цепи мрака. Честно, това е много добро. Така... Добре, мисля сега да отворим другото питие. Лимонад. Това ми направи впечатление, че те много пият там. Тяхната лимонада. Лимонад. Добре. Добре. Окей. Дай да пробваме. Ах! О! Много странно, бе! Това няма никаква прилика с българските лимонади, честно. Това грам не прилича на българска лимонада. Нито като цвят, нито като вкус. Леко газирано е, само леко. За разлика от лимонадите в магазините, тук българските. Има един леко сладък вкус. Не знам, аз не мога да го опиша, защото такова нещо не съм пил преди. А, това е много добро, бе. Така лимонада бих си взимал постоянно, защото аз по принцип газирани напитки не пия, лимонада по-особено, защото е хипервредната, но тази лимонада е различна, това наистина е нещо много хубаво и не съм опитвал такова преди. Така, добре, освен пак да преминем към нещо сладко, взимаме е това, Кирио Коер. Между другото ми казаха, че е много хубаво, не си го бях купил. Обаче, а тия бисквити между другото с мечо пуха също са от Калев и това е от Калев. Та, не си го бях взел предварително, но пък на летището в Талин го видяхме
и сигурно за втори или трети път ми казаха, че е много вкусно и някои приятелите ми се взеха и аз викам, добре бе, айде ще го вземем да го пробваме. Едно повече нищо не пречи. Я да опитаме на какво прилича. Ох, тук вече са. Добре, това изглежда странно. И мирише странно. Това е това. Това е някакъв много странен ронлив шоколад. Цялото е шоколад. Ето може да видите. И вътре има някакви... Това дори не е фъстък. Това е... Не знам. Но е хубаво. Не е тежко. Или пък е. Мисля, че му дари сладката вълна, май това си е малко тежичко. Типично за Калев. Тежко, сладко. Ами добре, мисля, че можем да преминем към ето тези солети. Корсикли, не знам как се произнасят, нямам абсолютно никаква представа. Това забелязах, че тяхните солети са много по-дебели от нашите. И тук може би ще ми трябва нож или ножица. Вижте, мога да го отворя и така. Ми къцка съм кутията, ще го отворя. Да. Еми, какво се прави? Българска ти морал, аз си бях подготвил ножче. И солетите им са в кутия, не са в плик. И нямат сол по тях. И са, дете кочва солета, за какво става въпрос? Това е хипер странната солета, честно. Това няма сол. Грам. Това трябва да пише. В тази опаковка има по-малко 3 грама сол. Тия солети са напълно безсолни. Не знам, аз като ям солети, не обичам да са много солени, но не обичам и да са напълно безсолни. Тези може би не са за мен. Не знам, тия са... Не са сладки, но не са и солени. Нещо средно е. Бива, ама... За някой може им харесат, но това не е моят тип. Но останах само две неща, ама аз вече прияждам. Защото преди това ядах, пак сладко, не се съобразих. И тук, което имаме, е още едно нещо на Калев, шоколад Нур. Някак. Не знам. Ето се щупи малко в багажа. Добре. Нека да видим. Между другото имаше по-малки разфасовки, имаше и бомбони. Шоколадови бомбони Нур. Дайте да видим за какво става въпрос. Предпоследната храна. И това сигурно няма се отвори, нали? Трябва да го късам по ръбовете. Някакси. Оп, добре. Готови сме. Добре, че не съм взел още неща, защото в момента ми е малко тежко от цялото това ядене. Дори няма да си взем цяло блокче. Значи, типичен шоколад. Мисля, че шоколадка шоколад. Няма какво остане. Я да видим... Чист е, отвътре няма нищо. Ега. Ало, това е тежък шоколад. Не е много тежък, но не е и лек. Но е вкусен. Не е прекалено сладък, но не е от тия, където са някакви уж имитация на шоколад, защото като бяхме на един резерват там ни водиха и една приятелка си взе друг шоколад, който беше типично естонски, само че той беше нещо като, не знам, беше хипер безвкусен, някакво много гадно и струваше 5 евро някъде от този сорт и беше по-малък от този, но този не е лош. Не е лош, вкусен е, чист е. Не е прекалено тежък, но не е прекалено лек. Някакво средно.
Не мога да го прилича на някой български шоколад, но да, не е нещо кой знае какво. Интересно, между другото, очаквах от тия храни повечето да са някакви специфични, нали, естонски, а не да очаквам, че в България ще има храни, които да са подобни, но от всички до сега, като това още не сме го прегледали, е тези двете са напълно различни от българските. Такова не съм опитвал, а това просто няма такова нещо в България. Това е нещо уникално. Тяхна с лимонада, много ми я фаляха, когато бяхме там. В семейството, където бях отседнал, пиеха такава, бяха с големи разфасовки, обаче аз викам, няма какво смисъл да взимам голяма разфасовка, ако няма ми хареса. И сега отварям последния чипс. И това прилича на тия Best Foods, имаше такава храна. Ето ви опаковката, чайте преди да съм опитал. Пират. С шунки и с люти чушки. Колко ще е люто, сега ще кажем. Да, точно като онова на Best Foods. Абсолютно едно към едно. Същия вкус. Бекона се усеща, ама лютото чушка нямам представа къде се е сложили. Да. Нищо по-различно от българското. Но няма люта чушка. Добре, значи констатираме храните естонските, между другото те по принципа традиционната естонска храна не е нещо кой знае какво, нямат някакви специални манджи и тук както виждаме тези храни също не са нещо кой знае какво, само ето тази дето много ми хареса и тази лимонада дето е напълно различна. Всичко останало, ако се поразтърсите из магазините можете да ги намерите, някакви други храни, които нали, са с абсолютно същия вкус. Капучино като капучино, фъстъци като фъстъци, шоколади като шоколади, бисквити като бисквити, тия солети са ми малко странни, но категорично това са моите фаворити тук. Така, драги зрители, това беше това ревю, не знам колко дълго се е получило, но ще видя там, това между другото ми е първото ревю на храна. Надявам се, щогода е добре да се е получило. Ще ме извинявате за качество на звук, на картина, за светлина и така нататък, но може би за по-напред вече ще се усъвършенстваме. Така че да, това беше от мен за сега. Ако ви е харесал, включвайте един лайк, коментар, абонирайте се и ще се видим следващия път. И до скоро. Чао!